Институти на християнската религия от Жан Калвин. Книга 3, глава 5 За начините за допълване на удовлетворението индулгенциите и чистилището Индулгенциите според римското учение и злините причинени от тях. От тази догма за удовлетворението възниква догмата за индулгенциите, защото твърдението е, че чрез тях се допълва онова, което липсва на нашите способности. И те отиват до лудостта да определят булите на папата като разпределяне на заслугите на Христос и мъчениците. Макар да не струват нищо като аргумент и едва ли си заслужава да опровергаваме тези произволни заблуди, които вече сами разрушават себе си и започват да остаряват и да се срутват, все пак, тъй като за някои от неучените може да е необходимо кратко опровержение, аз няма да го пропусна. Всъщност, фактът, че толкова дълго време индулгенците остават непокътнати и безнаказани и вилнеят с толкова ярост и тирания, може да се смята за доказателство в каква дълбока тъмнина на невежество е било хвърлено човечеството за няколко века. Хората виждат, как открито биват ощетявани от папата и неговите продавачи на индулгенци. Виждат, че спасението на душата бива подчинено на лично обогатяване, спасението бива оценявано за пари и нищо не се дава безплатно виждат, че онова, което е изтисквано от тях като дарения, бива нечестиво прахосано в проститутки, блудство и лакомия, като най-грамогласните защитници на индулгенците са най-големите нечестивци. Виждат как чудовището се разплува и всеки ден се впуска във все по-голям разврат и че безкрайно всеки ден се издават постоянно нови боли и се извличат нови суми. Въпреки това, индулгенциите се приемат с голяма почет. Боготворени са, и биват купувани. Дори онези хора, които виждат по-ясно от другите, ги смятат за праведна измама, чрез която дори в заблудата се придобиват добри неща. Сега най-после голяма част от света започва да се осъзнава, индулгенциите започват да охладняват и постепенно дори да замръзват, подготвяйки се за своята окончателна смърт. Второ. Индулгенциите са противни на писанието. Но тъй като много хора, които виждат порочната измама, кражба и грабеж, с които търгашите на индулгенции до сега са ни заблуждавали и са си играли с нас, не осъзнават истинският източник на това безбожие. Може би е правилно да покажем не само какво наистина са индулгенциите, но също и, че те са замърсени във всяка своя част. Нашите противници наричат заслугите на Христос, на святите апостоли и мъченици, съкровището на църквата. Те твърдят, както вече казах, че върховното настойничество на съкровището е дадено на римският епископ, на когото принадлежи разпореждането на тези велики благословения, в такъв смисъл, че той може да ги раздава сам, а също и да възлага властта на раздаването на други хора. Така имаме от папата понякога пълни индулгенции, понякога за определени години, от кардиналите за 100 дни, а от епископите за 40. За да ги опишем истинно, трябва да кажем, че те са умърсяване на кръвта на Христос и заблуда на Сатана, чрез която християнският народ бива отделен от Божията благодат и живота в Христос и отвърнат от истинният път на спасението. Защото как би могла кръвта на Христос да бъде по-срамно умърсена от отричането, че е достатъчна за прощаване на греховете, за примирение и удовлетворение – ако нейните недостатъци, като че ли е пресъхнала или свършила, не бъдат допълнени от друго място. Думите на Петър са «За него свидетелстват всички пророци, че всеки, който повярва в него, ще получи чрез неговото име прощение на греховете». Според Деяния, глава 10, стих 43. Но индулгенциите подаряват прощение на греховете чрез Петър, Павел и мъчениците – Кръвта не си на сина му Исус Христос ни очиства от всеки грях, казва Йоанн в 1 Йоанново глава 1 стих 7. Индулгенциите правят удовлетворението за кръвта да зависи от кръвта на мъчениците. Павел възкликва и свидетелства на коринтяните, че само Христос беше разпънат и умря за тях. Според 1 Коринтини глава 1 стих 13. Индулгенциите заявяват, че Павел и другите умряха за нас. На друго място Павел казва, че Христос изкупи църквата със собствената си кръв. Четем в Деяния, глава 20, стих 28. Индулгенциите приписват друго изкупване на кръвта на мъчениците. С един принос, той е усъвършенствал за винаги унези, които се освещават, казва апостолът в Евреи, глава 10, стих 14. От друга страна, индулгенциите настояват, че освещението, което иначе би било недостатъчно, е усъвършенствано от мъчениците. Йоан казва че всички светии са измили дрехите си и са ги избелили в кръвта на Агнето, според Откровение глава 7 стих 14. Индулгенциите ни казват да измием дрехите си в кръвта на светиите. Трето, авторитети против индулгенциите и заслугите на мъчениците. В противоречие на техните богохулства, има един възхитителен текст на лъв, римски епископ Макар смъртта на много свети да е скъпоценна пред Бога, според Псалом 116 стих 15, пак убийството на никой невинен човек не може да бъде умилостивение за света. Праведните получават венци, не ги дават. И смелостта на вярващите произвежда примери на търпение, не дарове на праведност, защото тяхната смърт е била за самите тях и никой чрез своята смърт не може да плати дълга на друг човек, освен Христос, нашият Господ, в когото единствено всички биваме разпънати, всички биваме мъртви и възкресени. Тъй като този възглед е от голямо значение, той го повтаря и на друго място. Определено не можем да желаем по-ясно опровержение на тази безбожна догма. Също толкова уместно Августин въвежда същият възглед. Макар, че братя умират за братя, пак кръвта на никой мъченик не е пролята за прошка на греховете – Христос направи това за нас и по този начин ни показа не на какво трябва да подражаваме, а за какво трябва да сме благодарни. И отново в друг текст. Тъй като само Той стана Божий Син и човешки Син, за да ни направи със себе си Божии синове, така само Той без колебание пое нашето наказание, без да е заслужил зло. Та чрез Него ние, без да сме заслужили добро, да придобием незаслужено благоволение. Всъщност, докато цялото тяхно учение е плетеница от светотатство и богохулство, това е най-богохулната част. Нека да признаят дали не се придържат към следните догми. Че чрез своята смърт мъчениците са извършили повече за Бога и са заслужили повече, отколкото е необходимо за тях самите, и че имат голям излишък на заслуги, които могат да предават на другите. Че за да може това голямо добро да не се окаже излишно, тяхната кръв е примесена с кръвта на Христос и от двете е съставено съкровището на църквата за прощаване и удовлетворение на грехове. И че в този смисъл трябва да разбираме думите на Павел. Сега се радвам в страданията си за вас, като от моя страна допълвам недостига на скърбите на Христос в моето тяло, заради Неговото тяло, което е църквата. Според Колосяни глава 1 стих 24. Какво означава това, ако не да изоставим името на Христос и да го направим обикновен светия, когато трудно можем да различим в тълпата от множество светии? Единствено Христос трябва да бъде проповядван, издиган, призоваван, търсен, винаги когато става въпрос за придобиване на прошка за грехове, умилостивение и освещение. Но нека да чуем техните твърдения, че кръвта на мъчениците не трябва да бъде проливана безплодно а трябва да се използва за общото благо на църквата. Така ли е? Безплодно ли е прославянето на Бога в смъртта? Безплодно ли е запечатването на Неговата истина с тяхната кръв? Безплодно ли е свидетелството, че като презират настоящият живот, те търсят по-добър живот? Безплодно ли е утвърждаването на вярата на църквата и в същото време омаломощаването на упоритостта на врага чрез тяхното постоянство? Именно това твърдят те. Те не признават никакъв плод, ако Христос е единственото умилостивение, ако само Той е умрял за нашите грехове, ако само Той е принесен за нашето изкупление. Въпреки това, казват те, Петър и Павел биха спечелили венеца на победата, даже да бяха умрели в леглата си от естествена смърт. Но тъй като се съпротивиха до кръв, не би било в съгласие с Божията справедливост техните дела да останат така празни и безплодни като че ли Бог не е способен да увеличи славата на своите слуги според мярката на своите дарове. Достатъчно е предимството, което църквата като цяло печели, когато чрез техните победи бива възпламенена с ревност за борба. Четвърто. Опровержение на доказателствата в кавички от писанието. Колко злобно те изкривяват текста, в който Павел казва, че в своето тяло допълва недостатъка в скърбите на Христос според Колосяни глава 1 стих 24. Този недостатък или добавка не се отнася за делата на изкуплението, удовлетворението или умилостивението, а за онези скърби, с които членовете на Христос, т.е. всички вярващи, трябва да бъдат изпитвани, докато са в плът. Затова той казва, че част от страданията на Христос все още остава, а именно, че това, което понесе в себе си, той всеки дневно го понася в своите членове. Христос ни зачита така, че е смята и приема нашите скърби като свои собствени. Чрез допълнителните думи за църквата, Павел няма предвид изкупленията или примиренията или удовлетворенията на църквата, а на зиданието и растежа. Както казва на друго място, затова аз всичко издържам заради избраните, за да получат и те спасението, което е в Христос Исус, заедно с вечна слава. Според 2 Тимотей, глава 2 стих 10. Той също пише към коринтените, но ако ни наскърбяват, това е за вашата отеха и спасение, която действа да устоявате в същите страдания, които понасяме и ние. Според 2. коринтени глава 1 стих 6. Веднага след това той обяснява своите думи, като добавя, че е бил направен служител на църквата не за изкупление, а според заповедта, която е получил да проповядва благовестието на Христос. Но ако все още желаят и друг тълковател, нека да чуят Августин. Страданията на Христос са само в Христос като в глава. В Христос и в църквата като в цяло тяло. Затова Павел, бивайки само един член, казва «Изпълвам в тялото си недостатък от страданията на Христос. Затова, слушатели, които и да сте, ако сте сред членовете на Христос, каквото и да страдате от онези, които не са членове на Христос, е недостатък към скърбите на Христос. На друго място той обяснява целта на страданията на апостолите за Христос. Христос е моята врата към вас, защото вие сте Христови овце, изкупени чрез Неговата кръв. Осъзнайте вашата цена, която не е платена от мен, но е проповядвана от мен. След това Августин добавя, Както той положи живота си, така трябва и ние да полагаме нашия живот за братята, за да изграждаме мира и да поддържаме вярата. До тук са с Августин. Далеч от нас да си въобразяваме, че Павел си е мислил, че нещо липсва в страданията на Христос по отношение на цялостната пълнота на правда, спасение и живот, или че е желаял да добави нещо към тази пълнота, след като е показал така ясно и изразително, че Христовата благодат е изляна в такова богато изобилие, че превъзхожда всяка сила на греха. Според Римляни, глава 5, стих 15. Всички светии са спасени само чрез нея, а не чрез заслугите на своят живот или смърт, както Петър изрично свидетелства в Деяния, глава 15, стих 11. Така че е обида против Бога и Неговият помазаник да поставяме достоинството на кой да е светие в нещо друго, освен в Божията милост. Но защо да продължаваме да разглеждаме това, като че ли този предмет е неясен, когато само споменаването на тези чудовищни догми означава да ги опровергаем? Пето. Индулгенциите си противопоставят на единството и цялостното действие на Христовата благодат. Нещо повече. Дори да не казваме нищо за тези мерзости, кой научи папата да затваря благодатта на Исус Христос в мастило и хартия, благодат, която Господ е благоволил да раздава чрез Словото на благовестието? Несъмнено, едно от двете е лъжливо или Божието благовестие, или индулгенциите. Павел свидетелства, че Христос ни е даден в благовестието с цялото изобилие на небесни благословения, с всички Негови заслуги. Всяка Негова правда, мъдрост и благодат, без изключение, когато казва «И тъй, от Христова страна сме посланици, като че Бог чрез нас умолява. Молим ви, от Христова страна, примирете се с Бога, който за нас направи грешен онзи, който не е знал грях, за да станем ние чрез Него праведни пред Бога». Четем във второ коринтини глава, 5 стихове, 20 и 21. И всички вярващи знаят какво означава общението на Христос, което според същият апостол в 1 Коринтини глава 1 стих 9 ни се дава в благовестието. Обратно, индулгенциите, като извличат някаква част от благодата на Христос от оръженицата на папата, я свеждат до мастило, хартия и до определено място, но я откъсват от Божието Слово. Ако някой попита за происхода на това извращение, то е свързано с факта, че когато в старо време наказанията налагани върху каящите се са били непоносимо строги, онези, които са чувствали бремето им прекомерно, са молили църквата за облегчение. Даденото упрощение се е наричало индулгенция. Но когато са прехвърлили подобни удовлетворения към Бога и са ги нарекли обещетения, чрез които хората се откупуват от Божието осъждение, по същия начин са превърнали индулгенците в изкупително средство, което ни освобождава от заслуженото наказание. Богохулствата, за които говорим, са били замислени с такова безочие, че за тях няма извинение. Шесто. Опровержението на учението за чистилището е необходимо. Сега тяхното чистилище няма да ни създава големи трудности, тъй като с тази брадва ние вече сме го отсекли, съборили и изкоренили из основи. Не мога да се съглася с никой, че по този въпрос трябва да се преструваме и да не споменаваме чистилището, около което, както те казват, възникват яростни спорове, но не може да се излече особено назидание. Самият аз бих посъветвал да се пренебрегват подобни лудости, ако те не водиха до такива тежки последствия. Но тъй като теорията за чистилището се гради на множество богохулства и всеки дневно се подкрепя от нови извращения, тъй като тя предизвиква немалко тежки престъпления, със сигурност не трябва да се оставя без внимание факта, че тя е измислена без връзка с Божието Слово, с лекомислено и безочливо безумие че хората вярват в нея заради лъжливи откровения, скълъпени от сатана и че определени пасажи от писанието са били съзнателно изкривявани, за да я подкрепят. Но Господ не понася човешкото безумие да се налага върху неговите съдби. Той е издал строга забрана хората да пренебрегват неговият глас и да търсят истината от мъртвите, според Второзакония, глава 18, стих 11. Бог не позволява неговото слово да бъде така нечестиво умърсявано. Всичко това може да се търпи за известно време като нещо маловажно, но когато умилостивението за греховете се търси другаде, а не в кръвта на Христос, когато удовлетворението се прехвърля на други, мълчанието би било гибелно. Затова сме задължени да издигнем високо гласа си и да викаме, че чистилището е смъртоносно оръжие на Сатана, че то обезмисля кръста на Христос, че поражда непоносимо оскърбление срещу Божията милост подкопава и унищожава нашата вяра. Защото какво е това чистилище, ако не е удовлетворение за греха, плащано след смъртта от душите на мъртвите? Така, когато се опровергае представата за удовлетворението, възгледът за чистилището остава напълно безпочвен. Но ако от това, което вече казахме, е съвършено ясно, че кръвта на Христос е единственото удовлетворение, умилостивение и очистване за греховете на вярващите, не ни остава друго, освен да твърдим, че чистилището е само богохулство, ужасно богохулство против Христос. Не казвам нищо за светотатствата, с които той е всекидневно защитавано, за престъпленията, които поражда в религията и за другите безбройни злини, които виждаме да бликат от този извор на безбожието. Седмо. Въображаеми доказателства за чистилището от Евангелията. Може би се заслужава да изтръгнем от ръцете на схоластиците у нези текстове от писанието, на които те имат навика лъжливо и нечестиво да се позовават. Когато Господ заявява, че грехът против Святия Дух няма да бъде простен нито в този свят, нито в идващия, според Матей глава 12 стих 32, Марк глава 3 стихове 28 и 29, Лука глава 12 стих 10, той според тях показва, че в бъдещия свят също ще се прощават някои грехове. Но кой не вижда, че тук Господ говори за вината за греха? Ако е така обаче, какво общо има това с тяхното чистилище? След като според тях наказанието за греховете се изкупува в чистилището, защо те не отричат, че вината им е простена в настоящия живот? За да спрем възраженията им срещу нас, ще дадем по-ясно опровержение. Когато Господ иска да отхвърли всяка надежда за прошка на това позорно нечестие, Той не смята за достатъчно да каже, че то никога няма да бъде простено, а за да наблегне повече, използва разграничение, в което включва както осъждението, което съвестта на всеки човек произнася в настоящия живот, така и в крайният съд, който ще бъде открито заявен при Възкресението. Той сякаш казва: Пазете се от този нечестив бунт, като от непосредствено унищожение защото онзи, който целенасочено се стреми да угаси предложената му от духа светлина, няма да получи нито в този живот прошка, която се дава на грешниците за вярата им, нито в последния ден, когато Божиите ангели ще отделят овцете от козите и Небесното царство ще бъде очистено от всичко, което съблазнява. Сравни Матей, глава 25, стихове 32 и 33. Следващия текст, който с холастиците привеждат, е притчата в Матей. Бърза и да се сдобриш с противника си, докато си на пътя с него към съдилището, да не би противникът ти да те предаде на съдията, а съдията да те предаде на служителя и да бъдеш хвърлен в тъмница. Истина ти казвам, няма да излезеш оттам, докато не изплатиш и последния кодрант. Според Матей, глава 5, стихове 25 и 26. Ако в този текст съдията е Бог, противникът е дяволът, служителят е ангел, а затворете чистилището, тогава се предавам. Но ако всеки човек вижда, че ту Христос възнамерява да покаже на колко много опасности и злини излагат себе си у нези, които упорито държат на своето си, вместо да се задоволят с това, което е добро и справедливо, за да може по-силно да увещае своите последователи към единство, аз питам, къде откриваме тяхното чистилище? Осмо. От филипяни, Откровение и Второ Макавей. Те търсят доказателство в твърдението на Павел, че всяко коляно ще се преклони пред Христос. От небесните и земните и подземните същества, според Филипяни глава 2 стих 10. Приемат за даденост, че подземните не може да означават онези, които са обречени на вечно осъждение. Тогава единственият възможен извод е, че това трябва да са душите в чистилището. Тази логика не би била погрешна, ако пред преклоняване апостолът тук имаше предвид истинско поклонение. Но тъй като той просто казва, че Христос е получил господство над всички създания, какво ни пречи да приемем, че подземните са демоните, които несъмнено ще бъдат доведени пред Божия съдийски престол, за да признаят своя съдия със страх и трепет. Сравни Яков глава 2 стих 19, 2 Коринтини глава 7 стих 15. Другаде, самият Павел тълкува същото пророчество така. Ние всички ще застанем пред Божието съдилище, защото е писано «Заклевам се в живота си, казва Господ, че всяко коляно ще се преклони пред мен и всеки език ще славослови Бога». Четем в Римляни глава 14, стихове 10 и 11, Виш и Исая глава 45, стих 23. Но не можем по този начин да тълкуваме казаното в Откровение и всяко създание, което е на небето, на земята и под земята, и по морето, и всичко, което има в тях, чух да казват, на този, който седи на престола и на Агнеца да бъде благословение и почет, слава и господство до вечни векове. Според Откровение, глава 5, стих 13. Със готовност признавам това, но според схоластиците, за какви създания става дума тук, Абсолютно сигурно е, че са ухванати както разумните, така и неразумните създания. Така се подчертава фактът, че всяка част от Вселената, от най-високия връх на небето до самия център на Земята, всяко нещо по свой начин прогласява славата на Създателя си. Сравни Псалом 19, стих 1. Няма да благоволя да отговарям на текста, който те привеждат от историята на макавеите. Според първо макавей, глава 12, стих 43, за да не изглежда, че включвам тази книга сред каноничните книги. Но Августин я бил приемал за канонична. Първо, с каква степен на доверие? Юдеите, казва той, не гледат на книгата на макавеите по същия начин, както на закона, пророците и псалмите, за които Господ свидетелства като свидетели за него, казвайки «Не трябва ли да се изпълни всичко писано за мен в закона, псалмите и пророците?» Четем в Лука, глава 24, стих 44. Но ако тази книга бъде четена или слушана трезво, тя не е приета на празно от църквата. Но пък Ероним без колебание заявява, че тя няма никакъв авторитет в установяването на правилното учение. И от древната малка книжка «Де експозитоне символ», която носи името на Киприян, е ясно, че тя не е била приемана в древната църква. И защо да споря тук на празно, като че ли самият автор не показва достатъчно, доколко трябва да му се доверяваме, когато накрая иска прошка за всяко нещо, което не е изразил правилно. Според 2 Макавей глава, 15 стих 38. Онзи, който признава, че неговите писания се нуждаят от такава прошка, определено заявява, че те не са думи на Святия Дух. Можем да добавим, че благочестието на Юда бива похвалено не поради друга причина, а за това, че има твърда надежда в крайното възкресение, като изпраща в Ярусалим своите дарове за мъртвите. Защото писателят на историята не представя това действие като плащане на цена за изкупление, а само като съучастие в вечния живот с другите светии, които са паднали за своята страна и вяра. Наистина това действие не е лишено от суеверия и заблудена ревност, но е направо идиотщина да се продължават жертвите на закона за нас, като виждаме, че биваме уверени, че използваните тогава жертви са престанали с идването на Христос. 9. Важният текст в Първо Коринтени глава 3 Но изглежда, че в Павел те намират непобедима подкрепа, която не може да бъде така лесно преодоляна. Неговите думи са. И ако някой гради на основата злато, сребро, скъпоценни камъни, дърва, сено, слама, всеки му работата ще стане явна. Защото Господния ден ще я изяви, понеже тя чрез огън се открива и самият огън ще изпита работата на всеки каква е. Този, чиято работа, която е градил стои, ще получи награда. А този, чиято работа изгори, ще претърпи загуба. А сам той ще се избави, но като през огън. Четем в Първо Коринтини глава 3, стихове от 12 до 15. Какъв огън е това, питате, ако не е огънят на чистилището, чрез който се изличават замърсяванията от греха, за да може човекът да влезе в Божието царство? Но повечето от бащите дават друго тълкование, а именно скръпта на кръста, чрез която Господ изпитва своите хора, за да не останат задоволени с замърсяванията на плата. Това е много по-вероятно от измислицата за някакво чистилище, но аз не съм съгласен и с тях, защото смятам, че виждам много по-сигурен и по-ясен смисъл на този текст. Но преди да го представя, бих искал те да ми отговорят дали смятат, че апостолът и всички светии трябва да преминат през този огън на чистилището. Знам, че ще отговорят с не, защото би било твърде нелепо да се твърди, че се изисква очистване за онези, чието заслуги в излишък според тях могат да се предават на всички членове на църквата. Но апостолът твърди именно това, защото не казва, че само делата на определени хора, а че делата на всички хора ще бъдат изпитани. И това не е мой аргумент, а аргумент на Августин, който по този начин опровъргава тяхното тълкуване и което прави нещата още по-нелепи, той не казва, че ще преминат през огън за определени дела, но че дори да са назидавали църквата с най-виша вярност, те ще получат своята награда едва след като техните дела са изпитани през огън. Първо. Първо виждаме, че апостолът използва метафора, която нарича човешките учения дърво, сено и слама. Основанието за тази метафора е очевидно, а именно, че както дървото бива погълнато и унищожено в огъня, така и тези учения няма да могат да издържат, когато бъдат изпитани. Нещо повече, всеки вижда, че изпитанието става чрез Божия Дух. Така, като проследява метафората и наглася нейните части една към друга, той нарича изпитанието от Святия Дух с думата огън. Защото както среброто и златото, когато бъдат приближени до огъня, дават все по-силно доказателство за своята истинност и чистота, така Господната истина, колкото по-строго бива подложена на духовно изследване, толкова повече потвърждава своят авторитет. Както сеното, дървото и сламата, когато бъдат поставени в огън, биват веднага погълнати, така човешките измислици, които не са основани върху Божието Слово, не могат да издържат на изпитанието на Святия Дух, но веднага се предават и изчезват. Накратко, ако лъжливите учения биват сравнявани с дърво, сено и слама, защото както дървото, сеното и сламата, те биват изгорени от огъня и стават само за унищожение, макар че истинското унищожение се извършва само от Господния Дух, следва, че Духът е огънят, чрез който ще бъдат изпитани. Павел нарича това доказателство Господния ден, използвайки едно често срещано понятие в писанието. За Господния ден се казва, че се случва винаги, когато Господ по някакъв начин изявява своето присъствие на хората, като специално се казва, че Неговото лице блести, когато се изявява Неговата истина. Сега доказахме, че Павел няма никаква идея за някакъв друг огън, освен огъня на Святия Дух. Но как у нези, които понасят загубата на своята работа, биват спасени през огън, не е трудно да се разбере това, ако разберем за какъв вид хора говори той. Защото той ги нарича строители на църквата, които, запазвайки правилната основа, изграждат върху нея различни материали. Тоест, които без да изоставят главните и задължителни членове на вярата, грешат в малки и по-безопасни неща, смесвайки своите измислици с Божието Слово. Аз казвам, че такива хора трябва да претърпят загуба на своята работа чрез унищожаването на техните измислици. Но самите те биват спасени като през огън, т.е. не че тяхното невежество и заблуда са одобрявани от Господа, но че биват очистени от тях чрез благодата и силата на Святия Дух. Затова всички онези, които са опетнили златната чистота на Божието Слово с мръсотията на чистилището, трябва неизбежно да претърпят загубата на своята работа. 10. Позоваването на ранната църква не може да помогне на римокатолиците. Но вярата в него била съществувала от най-ранно време в църквата. Павел отхвърля това възражение, когато като включва дори своята епоха в изречението, заявява, че всички, които в изграждането на църквата изграждат нещо, което не е съобразено с основата, ще претърпят загубата на своята работа. Следователно, когато моите противници възразяват, че практиката за принасене молитви за мъртвите съществува от 1300 години, аз от своя страна ги питам – чрез какво слово от Бога, от какво откровение, от какъв пример е правено това? Защото тук не само липсват текстове от писанието, но и в примерите на всички свети, за които четем, не се вижда нищо подобно. Имаме многобройни и понякога много дълги описания на техните ридания и погребални обичаи, но не се казва нито дума за молитви. Но колкото по-важно е едно нещо, толкова повече те би трябвало да говорят за него. Дори у нези, които в древни времена са принасяли молитви за мъртвите, са видяли, че те не са подкрепени от заповед от Бога или от законов пример. Тогава защо са си позволявали да го правят? Аз твърдя, че в това те са се подвеждали по човешки обичаи и затова твърдят, че не трябва да подръжаваме на това нещо. Вярващите не трябва да се занимават с никоя работа без твърдо убеждение за нейната почтеност, както Павел заповядва в Римляни глава 14 стих 23. А това убеждение е задължително за молитвата. Но трябва да приемем, че са били повлияни от някаква причина – Търсили се отеха от своята скръп и е изглеждало жестоко да не дадат някакво свидетелство за своята любов към мъртвите, когато застават пред Божието присъствие. Всички от опит знаят колко естествено е за човешкият ум това чувство. Традиционният обичай също е бил като факел, който е възпламенявал умовете на много хора. Знаем, че сред всички езичници и във всички времена се извършват определени ритуали по отношение на мъртвите, и че всяка година са били извършвани религиозни очиствания на техните души. Макар, че сатана е заблуждавал глупавите смъртни чрез тези шарлатанства, все пак средствата за заблуда са взети от един истинен принцип, а именно, че смъртта не е унищожение, а преминаване от този живот в друг. И не може да има съмнение, че самото суеверие винаги оставя езичниците без извинения пред Божието съдилище, защото не са били внимателни да се подготвят за този бъдещ живот, в който са вярвали според своята изповед. Така християните, за да не изглеждат по-лоши от езичниците, са се срамували да не отдадат почет на умрелите, като че ли те са напълно унищожени. От това идва и тяхното злополучно прилежание, защото са смятали, че ще се изложат на голям позор, ако не осигурят погребални ритуали и дарения. Това, което е било въведено чрез извратено съревнование, постоянно е получавало нови допълнения, докато в крайна сметка най-висшата святост на папството се състои в подкрепата за страдащите мъртви. Но писанието дава далеч по-добра и по-сигурна отеха, когато казва «Благословени са мъртвите, които умират в Господа». И добавя причината, за да си починат от трудовете си. Според Откровение глава 14 стих 13. Ние не трябва да отпускаме любовта си до там, че да установяваме извратен начин на молитва в църквата. Със сигурност всеки човек с поне малко здрав разум лесно ще осъзнае, че всичко, което виждаме в древните писатели относно този предмет, е било зачитане на обществените обичаи и на невежеството на простите. Признавам, че и те самите са били отнесени в заблуда, тъй като нормалното последствие от безразсъдната наивност е заглушаването на разума. Между другото, самите текстове показват, че когато препоръчват молитва за мъртвите, това става с доста колебание. В своите изповеди, Августин разказва, че неговата майка Моника ревностно е желаяла да бъде споменавана винаги, когато се извършват тържествени ритуали на ултара. Несъмнено това е било желание на една старица, което нейният син не е изпитал според писанието, но от естествената си любов е искал другите да одобрят. Неговата книга Загрижите за мъртвите е така изпълнена със съмнение, че нейната студенина е достатъчна, за да угаси огъня на глупавата ревност. Ако някой, който твърди, че се грижи за мъртвите, се занимава само с вероятности, единственото следствие ще бъде да направи безразлични унези, които преди това са били привърженици. Единствената подкрепа за тази догма остава, че тъй като се е наложил обичаят на молитва за мъртвите, това задължение не трябва да бъде пренебрегвано. Но дори да приемем, че древните църковни писатели са смятали за набожно да се молим за мъртвите, ние трябва да спазваме едно правило, което никога не може да ни заплуждава, а именно, че не трябва да въвеждаме нищо от себе си в нашите молитви, но трябва да държим всички наши желания в покорство под Божието Слово, защото само на Бога принадлежи правото да постановява онова, което желая от нас да искаме. И така, тъй като целият закон и благовестието не съдържат и една сричка, която да насърчава правото да се молим за мъртвите, извръщаване на молитвата е да отиваме по-далеч, отколкото Бог заповядва. Но, за да не би нашите противници да се похвалят, че имат подкрепата на Древната църква в своята заблуда, аз казвам, че има голяма разлика между тях и Древната църква. Те са извършвали възпоменания за мъртвите, за да не изглежда, че съвсем са ги забравили, но в същото време са признавали, че имат съмнение относно тяхното състояние. И със сигурност техните изявления относно чистилището показват, че са го смятали за нещо съмнително. Нашите противници настояват, че тяхното бълнуване относно чистилището трябва да се приема безспорно като изповед на вярата. Онези внимателно и бегло само са препоръчвали своите мъртви на Господа в общението на святата вечеря. Тези днес постоянно потикват към грижа за мъртвите и чрез своето досадно проповядване я правят да изглежда като челие за предпочитане пред всички служения на любовта. Но за нас не би било трудно да приведем някои текстове от древните писатели, които ясно опровергават всички тези молитви за мъртвите, които са се използвали тогава. Такъв е текстът в Августин, в който той показва, че всички очакват възкресение на тялото и вечна слава, но че след смъртта има почивка за всеки, който я е заслужил. Затова той заявява, че всички праведни, също както апостолите, пророците и мъчениците, веднага след смъртта се наслаждават на благословена почивка. Аз питам, ако това е тяхното състояние, от каква полза за тях са нашите молитви? Не казвам нищо за онези по-чудовищни суеверия, с които заслепяват умовете на простите. И все пак те са неизброими и някои от тях са така чудовищни, че не могат да бъдат прикрити с никакво покривало на почтеност. Нещо повече не казвам нищо за онези най-срамни търгашества, които те извършват пред очите на затъпелия свят, защото така никога не бих могъл да завърша и дори без да ги изброявам, благочестивият читател ще открие тук достатъчно, за да утвърди своята съвест.